Значи ли какво ми се случи миналия ден? За един миг егото ми се отдръпна. Бях ходила да пазарувам, прибрах се, започнах да прозирам глупостта на суетата, заради което години наред от живота си ние се стремим към одобрение. След това настъпи празнина. Ако се стреснам, защото това е много ново за мен, обаче бързо осъзнах какво се случва. В мен настъпи пълна осъзнатост. Егото го нямаше. И беше уникално състояние. Слушах концерт в тишината, ако се спомняте от филма Прекрасно зелен, беше един велик миг и знам, че това е едно очертание на материализирането на една уникална реалност, в която егото все повече ще се отдръпва и страданието все повече ще отстъпва на покоя, радостта и блаженството. И всичко това благодарение на моите mindfulness усилия. Месеци наред. Аз всеки ден практикувам присъствие тук и сега. И това усърдие се възнагради.